Здравейте, аз съм Наталия Зехирева и днес сме с поредния подкаст на Заимов ТВ. Наш гост е госпожа Шаралиева, която от 30 години е учител и от 20 години заместник директор. Нашия подкаст е на тема мода и стил. Здравейте, госпожо Шаралиева. Здравей, Наталия. Благодаря за поканата. Радвам се, че сте в нашото студио. Благодаря, че ни дойдохте на гости. Имам няколко въпроса към вас по темата с мода и стил. Как учителите могат да бъдат стилни и модерни, като същевременно запазват подходяща професионална визия? Наталия, интересен въпрос ми задаваш, но най-напред да кажем какво означава да сме модерни и стилни. Модата, това са нормите, правилата, начина на обличане, които са диктували назад във времето, в различните епохи. Докато стилът на обличане, това е начинът за избор, начинът на съчетаване и носене на дрехите и ние дали си даваме сметка или не, те изразяват нас самите, нашия темперамент, нашето светоусещане, нашият начин на живот. Така че въпросът ти беше за това как можем да бъдем модерни и стилни в училище. Да. Имайки предвид, че училището е институция, няма как ние учителите да не се съобразяваме и с това. Но, преди всичко, няма как да не се съобразяваме и с личния си стил, който сме изградили през годините. И имаме предвид обаче, че ние сме пример. Пример за учениците с нашето поведение и с начина, по който изглеждаме. И съобразявайки се с нашето светоусещане, с нашия темперамент, с нашия подход към живота и с това, че все пак трябва да бъдем и добър пример за учениците, ние така изграждаме и стила. Искам да ти кажа, Наталия, че стила се изгражда и възпитава. Има различни видове стил. Има спортен, има елегантен, има романтичен стил. Ето виждаш как за всеки един от характерите, т.е. романтичният стил има специфични дрехи, които го характеризират. И в зависимост от това, ако темпераментът е по-фриволен на човек, по-лек, по-лежерен, той харесва панделките, камъчетата, драперийките. Това е романтичният стил. Има спортен стил, той се характеризира пък с изключително удобни и практични дрехи. Елегантният стил от своя страна се характеризира с строги, елегантни, семпли и по-обрани дрехи. Предвид обаче динамиката на живота, модата доста напоследък ми прави впечатление, може би и на вас, че е доста разкрепостена. Тоест, нейните правила, които създава, сякаш всеки един от нас, няма значение дали обича по-строг стил или по-елегантен, или по-романтичен, всеки намира себе си. Защото модата напоследък все повече, това са моите наблюдения, залага на удобството. Предвид, пак казвам, динамиката на живота, няма как да ни залагаме вече на удобството. И много често, когато говорим за стил, много често се съчетават няколко стила. Може да бъде спортно-елегантен стил, градски тип, такъв уличен тип стил, където отново залага на удобството. Може да бъде романтичен плюс спортен. И на вас сигурно ви прави впечатление, че много често се срещат вече една официална рокля, да бъде носена с спортни обувки, кецове. Значи преди години, ако някой ми беше казал, че това ще е допустимо като правило и норма в модата, може би щях да се зачуда, но сега, вярвайте ми, и аз с удоволствие бих се облякла с официална рокля и нещо по-удобно, като спортна обувка или спортни кецови. Така че все повече модата наистина виждам, че е по-разкрепостена и дава възможност за носене на все залага на удобството. Не на последно място мога да спомена и това, че последните години оверсайз модата навлиза, което това са над размера, т.е. да бъдем с по-широки, по-свободни дрехи, за да ни бъде удобно и практично. Т.е. вече наистина залагаме на практичността и на удобството. Още повече става въпрос вече пак да се върнем на училището. Тогава, когато сме 7 часа в часове или 8 часа е моето работно време, аз наистина си давам сметка хем да изглеждам
адекватно на професията и на възрастта, защото освен това стилът хубаво е, че го имаме и хубаво е да подражаваме до някъде на модните тенденции, но винаги трябва да си даваме сметка на какво място отиваме, за да бъдем адекватно облечени и най-вече всъщност и все пак и на възрастта. Не казвам, че има мода за 20 годишни и 50 годишни, но да, наистина хубаво е да се съобразяваме дали даденото нещо е подходящо и за нашата възраст. Може в училище можем да бъдем модерни и стилни и в същото време да не сме някакви скучни, така че да харесваме и на учениците, защото все пак и чрез поведението си, и чрез визията си ние възпитаваме, така че е важно как изглеждаме. Имам един въпрос. Понеже има в училище мерки за обличането на учениците. Да. Да не носят скъсани дънки и... Да, това е в правилника. Да. Това е в правилника, е заложено. Да. Имаме официална униформа. За официални случаи бялата риза, фишото и тъмна долна част. А след това има такива дрехи, които са недопустими. Да. Накъсаните дънки, късите потничета. Това ли имаш предвид? Да. Мислите ли, че всеки спазва нашите правила за обличане в училище? Ако имате предвид учениците, да. Не всеки спазва и не всички спазват. Вие виждате сутрин има главен дежурен заместник директор, главен дежурен учител и дежурни учители, които освен това, че гледаме дали влизате на време в училище, приканваме ви, ако така някой закъснява, също гледаме и визията. И много често, когато сте с накъсани дънки или с момичетата с по-къси потничета, това е облекло, което не е подходящо за училище. Все пак казах, училището е институция и за това не напразно сме ги вкарали в училищният правилник и тези изисквания. Значи, когато си на градинско парти, когато си извън училище, разбира се, че всеки може според собствения стил, собственото виждане и темперамент да се облича. Но училището е институция, така както ние, учителите, се съобразяваме как се обличаме, защото сме и пример за вас, така трябва и вие да спазвате правила, за да се знае. Училището е институция и там има определени правила и норми, как трябва да се обличаме. Какъв е вашия стил на обличане? Какво предпочитате вие да носите? То може би си личи. Днеска не е случайно, в гардероба си има много бели ризи. Аз, знаете ли, деца, така се замислям, че съм си изградила, т.е. месеца, не е само един стил. Спортно, елегантен, ако мога така да го определя, но е по-обран. Не обичам много цветове да намесвам в визията си, не обичам и много бижута да намесвам в визията си. Не съм... От време на време вкарвам нещо за разкош, като чанта, шалче, нещо за цвят, но по принцип по-обран, по-строг. Така и любимите ми дрехи, това е бялата риза, която мога да съчетавам с всичко, каквото поискам. С дънки, с панталон, с сукман, с така. Която смятам, че е един базово облекло в гардероба на всяка жена трябва да бъде. Според вас, каква е ролята на аксесуарите в учителската визия? Точно това, за което говорихме, Наталия, че те леко разчупват, защото все пак учителите, не знам във вашите очи дали сме някакви строги, такива, които определят правилата, диктуват правилата, изискват от вас, но все пак и ние сме хора и е хубаво всеки един от нас да покаже идентичността си. И за това било с шал някакъв цветен, било с красиво бижу, било с друг аксесуар, часовник, гривна, било с някаква цветна чанта. Разбира се, че има приятна роля, защото те разчупват до някъде сухата визия, строгата визия на всеки един от нас. Според вас цветовете, в които се обличат учителите и учениците, могат ли да определят един човек? В смисъл, по-скоро стилът отговаря до някъде на начина ни на живот, на светоусещането, на възприемането на света, на темперамента ни, но до някъде дали биха могли да определят, знаеш ли, Наталия, замислям се сега, това, че предпочитам да се обличам в бели ризи и да съм малко в по-строгият спектър, дали ме определя като голям сухар, не знам, вие ще кажете, учениците. Не мисля.
Въпреки, че и цветно мога да се обличам, но някак се харесвам повече така. Все пак аз съм на една възраст, която така доста съм се опознала и смятам, че това не много ми подхожда. Не, че и аз по някой път не правя експерименти, но избягвам в училище да са. Според вас, как може да създадем модерен и стилен тоалет за официално събитие? Наталия, зависи какво е събитието, защото официално може да бъде коктейл, прием, сватба, абитюрентски бал и зависи. Напоследък много модерно става, ако сме на сватба, сватбата да е решена в някакъв цвят, т.е. младоженците да са определили дали ще бъде в пудра, в розово, в жълто. Така че е хубаво, когато отиваме на такова събитие, да сме информирани точно кой ще присъства, кой е организаторът, има ли някакви правила, които той си е създал. Специално за сватбата казвам, но в повечето случаи, пак казах, хубаво е в гардероба, говоря за жена, всяка жена да има няколко бели ризи, да има една малка черна рокля, задължително, и няколко базови цвята сака с панталони и смятам с различни фишута и бижута, че би могла винаги да излезе от положение и да бъде на официално събитие, на каквото и да било то. Но когато казах е някакво по-специално, като абитюрентски бал или някакво друго гости, е хубаво да се съобразим с домакините, ако те, разбира се, са включили такова правило. Какви аксесуари и облекла биха били подходящи за пролетния сезон? Пролета, знаете, че се събужда, природата се събужда и тук идват вече цветовете. Тук идват цветовете, жълтото, зеленото, червеното, оранжевото, лилавото и е хубаво вече след мрачното време, което така или иначе есента и зимата налагат, пролета малко така да ни внесе свежест и освен в нашия дух и в мислите ни и в облеклото, затова е хубаво да вкараме малко по-пролетно-летни цветове. А какви дрехи за пролетта, пролетния сезон, то е този променливия сезон, защото миналата седмица виждате колко беше топло, а днес е определено, днес е определено доста хладно, така че добре е да имаме по един шлифер, който така върху риска или върху блузка тениска да сложим, с сако, с кожено яки, идват тук, пролетта е точно на тези дрехи, така че бихме могли с парките тези, което е нещо между сако и шлифер, които са пъстри, цветни и се налагат все повече напоследък, така че те могат да бъдат облечени с нещо спортно и с нещо по-елегантно, така че това е. Чак задължителни не бих казала, но има такива, които пак отново стила ни на обличане определя. Кои са ни любимите дрехи. Моето определено е бялата риза. Ако сте поканена на някакво официално събитие от училище, какво бихте предпочели? Рокля или панталон, сако, риза? Зависи пак от събитието, но по-скоро може би рокля, ако е на някакъв награждаване, на някакво събитие, церемония, по-скоро, а не на коктейл или на нещо друго, защото не е задължително да е коктейлна рокля. Може би строга черна рокля с бяла риза, с фишук. Това не мога да избягам от стила си, дори да искам, така че да, по-скоро рокля. Смятам, че за жената официалният тоалет е рокля. Хубаво е. Въпреки че в историята на модата трябва да сме благодарни на Коко Шанел, която е взаимствала панталона от мъжката мода и да ви кажа честно, няма нищо по-удобно от това. Не знам, Наталия, ти дали ще ме подкрепиш? Много успешно жените носим напоследък панталоните. Да. Как модата се е променила във времето и какви са някои от най-важните етапи? То без да осъзнават дори още от недълбока древност, ако ние сме гледали филми, предполагам и ти, филми, в които виждаме още как от древността през средновековието, ренесанса до вече почти до нашето съвремие се движи модата. Почти винаги в дълбока древност и в средновековието модата отразявала статуса на хората. Тоест, по-бедните хора са носили по-тъмни дрехи от материя, която е не толкова претенциозна, като
памук, като вълна. Докато богатите хора, ето тук социалния статус, как се е разпознавал в обличането на хората, богатите хора са ходили с пъстри, с цветни дрехи, от коприна, от кадифе. Може би Ренесанс около 14 век някъде съм чела, че тогава започват първите шивачи, които са изработвали по поръчка, естествено, на богатите и знатните хора, са шиели по поръчка на кралския двор, защото тогава модата си е диктувала от кралския двор. И вече към наши дни, може би в края на 19 век, 20 век, тогава пак ще я спомена емблемата в модата, това е Коко Шанел, тя е родена в края, съм чела историята й, в края на 19 и твори и живее до 70-те години на 20 век. Всъщност тя прави голямата революция и поставя основите на съвременната мода. Като пак казвам, нейна е малката черна рокля, която освобождава жената от курсета, т.е. дава и свободата. Нейна идея е панталона, взаимствана от мъжката мода. Чела съм, че тя е тренирала езда и тогава жените са ходили с едни големи поли и рокли с кринолини, но тогава тя заради ездата е решила, че с панталон е твърде по-удобно и оттам се налага и панталона. Нейното типично сако Шанел с 4 джобчета в пипит. Така че тя е тази основоположника на модата, която я разкрепостява, освобождава и така стига до наши дни с различен прочит. Сега, съвремието вече в 21 век, знаете, че с напредването на технологиите има вече прогреси в материите. Навлизат различни материи, които са много по-леки. Да, те заместват естествените материи, но са много по-леки, по-лесно се обработват, по-лесно се поддържат. Още повече се говори за една мисля, етика в модната индустрия, така че много изкуствени материи, синтетични материи заместват естествените материи. Знаете, че има много природозащитници, които са против използването на кожи, естествения, с изкуствени кожи заменят, дали е с коса манавали или не. Така че напоследък точно това ни дава 21 век в модата, т.е. новите материи, ликотените, които всъщност пък са удобни и практични. Защото, каквото и да си говорим, нещо, ако не ни е удобно, ако ни притеснява, обличайки се с тази дреха и ни стяга, ни е по мярка, не отговаря на нашия натюрел, ние през цялото време, където и да сме, дори на най-официалното събитие, това ще бъде отразено на лицето ни. Така че моя съвет, ако изобщо искате съвет, ако мога да кажа, това е да се обличаме така, че да отговаря, начина ни на облекло да отговаря на събитието или на институцията, в която сме, на събитието, на което сме поканени, да е по нашата мярка, за да ни е удобно и практично, а не да непрекъснато да сме с чувството, че ако седнем, нещо ще се изложим, нещо ще ни стяга, защото това така или иначе се отразява на нашето лице. И другото, което е, Наталия, където и да ходим, както и да се обличаме, ние трябва да се харесваме. Защото излъчването ни, когато ние се харесваме в даденото облекло, е едно, а не просто на всяка цена, защото нещо е модерно и ние трябва да го облечем, а пък дали на нас ни стои добре, дали отговаря на кощете на тен, на цвят на коса, само защото е модерно, вече не се получава. Самите ние няма да се чувстваме добре, а това се отразява. И за жената най-добрият аксесуар, знаеш ли кой е? Не. Защото ме пита за подходящи аксесуари, за пролет, за лято. Значи няма пролет, лято, есен, зима. Най-добрият аксесуар за една жена е нейната усмивка. Така че трябва да бъдем адекватно облечени и усмихнати, така че да се движим с самочувствие и да носим дрехите, които сме избрали с самочувствие, защото това няма как да не се отрази на излъчването ни, което е важно, защото всъщност това е нашето лице. Нали знаете, учили сме делово общуване и знаете, че най-голямата информация се предава чрез погледа и лицето. Така че за да изглеждаме доволни, щастливи и да излъчваме увереност, трябва и да сме облечени така, че да се чувстваме добре.
Радваме се, че бяхте наш гост. Благодарим за съветите, които ни дадохте. Ще ви очакваме и по други интересни теми. Наталия, благодаря от сърце, че ме поканихте. За мен беше удоволствие да си поговорим на тема мода. Благодаря, че поканихте и избрахте от толкова много колеги и колежки точно мене. Ще се замисля защо е. Дано да съм оправдала очакванията и твоите, и на зрителите на Заимов ТV. Още веднъж благодаря. За мен беше удоволствие. И аз благодаря. Очаквайте ни в следващия подкаст на Мертин Шато, в който гост ще бъде господин Емил Иванов.